Здравейте, приятели! От много време се каня да запиша едно ново видео, което е свързано с това защо ние постоянно искаме и бързаме за някъде. Бях на едно обучение миналата неделя, бях качила стори, мисля, че го видяхте, тези от вас, които ме следват. И там въпроса, който и на мен лично много ми допадна, а и всички ние трябва да си задаваме, е защо го искаме дадено нещо. Защо го правим? Това, което ми прави впечатление и сама по себе си, и това, което се случва в кабинета е, че от всичките канали, които ни заливат, всички хора, които следваме, всички хора, на които се възхищаваме, всички хора, които ни показват как съчетават семейство, работа, пътувания и как тези хора изглеждат фантастично, при нас се получава едно сякаш догонване. И много бързо самооценката пада. Защо пада? Защото се чувстваме неудовлетворени от себе си, че се изморяваме, че понякога ни се иска да починем, че понякога ни се иска просто да останем с книга в ръка, вместо да ходим в фитнеса и да бягаме. И всъщност, всяко едно нещо, което правим като с цел да подобри качеството на живот и нашето емоционално състояние, започне ли това нещо да ни тежи, да се натяга и да става като задължение, означава, че трябва да пренаредиме приоритетите си. Нещо подобно се случи и с мен самата, затова правя и това видео. В един момент започваш да се задъхваш. Искаш и това, и това, и това да направиш, и да си добър родител, и да си добър в работа си. В същото време бях взела едни карти, с които уж да ползвам отстъпки за дадени места. В един момент обаче това, че аз чисто физически не мога да бъда там, започна да създава в мен напрежение. Аз съм дала едни пари, тия пари те ще изгорят. Постоянно се опитвах да напасвам графика си, което доведе до абсолютно изтощение. В един момент си казах: Петьо, седни и си направи правилната сметка, кое ти е по-важно. И в крайна сметка, в момента, в който отпуснах малко края и си казах, че моето спокойствие е по-важно, дори да ми излиза малко по-скъпо, отивам и си плащам, когато имам възможност. Това на мен ми осигури спокойствие. Кога не реализираме целите си, когато сме под напрежение, когато сме в страх, има ли страх и вина, нищо не се получава. Отново се връщам на темата, с която започнах и въпроса, който беше зададен от лекторката. Защо? Вашето голямо защо. Защо искате да сте на дадено място? Защо искате да направите дадена покупка? Защо искате да се запишете с дадено обучение? И с кого се сравнявате? Единственият човек, с който трябва да се сравнявате, това сте вие и вас самите. Какви сте били вчера, преди една седмица, преди един месец, преди една година. Единственият човек, с който трябва да се сравнявате. Защото всички ние сме поставени в различни условия и в различна ситуация. И това, че един учи по-бързо английски спрямо мен или теб, не означава, че ти или аз сме по-глупави. Просто условията, в които сме поставени, най-вероятно са различни. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ще се радвам, ако го харесате, и задавайте вашите въпроси, защото с удоволствие ще отговоря на тях. Сега ви пожелавам една прекрасна събота.